приоритети. Приоритетите на българското председателство са европейските. И всичко, което Европейския съвет, Европейската комисия и Европа през годините прави, както и сега поздравявам Юри за доброто председателство на Естония, ние ще го продължим. Нещо повече с нашия приятел Себастиан Курц, който се надяваме до няколко дни да прави правителство. Сме се разбрали така да водим председателството, че от 1 януари до 31 декември 2018 година приоритетите да вървят по своя ред. На първо място европейския бюджет. Това е изключително важно нещо за следващата година. И по-различното и по-голямата компетентност, която мисля, че имаме, за което благодаря и на Доналд Туск, на Жан-Клод Юнкер, на Джозеф Долу, за това, че темата за Западните Балкани успя да дойде на масата на Европейския съвет за 16-17 май в София. Това е изключително важно и аз се надявам, че ще имаме крачка напред. Така че очаквам цялата подкрепа на Европейската народна партия по тази тема. Тя действително е много важна за Балканите. Не случайно и Първата и Втората световна война почват от Балканите. Така че сигурността, прогнозираността и просперитета на Балканите, говоря не само за Западните, но и за България, Гърция, Румъния, е важно за Европейския съюз. You touched on the Balkans, which of course was recently a topic of the EPP summit here in Brussels. For today's summit in Brussels, two main issues on the agenda are Brexit and defense, of course. And so, за днешното заседание на съвета има две важни теми – Брексит и общата европейска армия ПЕСКО. How is European unity and EPP unity significant on these two particular issues? Общите послания на ЕНП и визията на ЕНП е важна точно от тези две важни теми. И двете са много важни. Само преди два дни в Лондон с Тереза Мей, с държавния секретар, водихме разговори, защото Брексит е тема, по която трябва да се подходи много прагматично, тъй като финансово-економическия залог, пък и чисто социалния и човешкия фактор, разбира се, на първо място е много важен. Така че ще кажа мнението си пред цялата партия. Що се касае за ПЕСКО, това е беше тема, която преди една година почти не дискутирахме. Но сега, днеска, се радвам, че дори и тогава тезите, които сложих пред Европейския съвет, днес ще се разглеждат на съвет. Държавите в Европейския съюз харчат огромни средства за отбрана и в много голям обем те се дублират от различните държави. Произвежда се много военна техника, купува се много американска техника и в същото време само си говорим за 2% от бюджета. Ама ефективността на всичко това, според мен, не е поставена на преден план. Така че факт е, че темата има. И аз съм убеден, че Европейски съвет някой път или Европейски съюз действа по-бавно, но тъй като той е висша форма на демокрацията в света, винаги стига до правилните решения. Thank you very much. Thank you.